€35,000. Може ли да отсъкнете тока само? Няма ток, спрямния ток. Така ли? Може Да, да не се можахме да се платим Добре, за сега и за това. Ако сме без ток. Добре, хубаво. Дядото като изкара париж. Насам не може да се изби прозорец. Само натам може. Да, тук можете да избиете. Абе може, аз искам да ви кажа тераса. Значи това е всичкото беше така. Ние си го заливахме, тук имаше врата да се заши мазата. Но ние махнахме, тук имаше едно картинели, ние ще го правихме и всичкото го заляхме.